На отсрещния бряг на Арда била построена още една българска крепост. Средновековният предшественик на днешния български град Кърджали. Това е крепостта Вишеград. Стените и запазени на височина 6-8 метра ограждат площ само от 600 квадратни метра. Вишеград е сравнително малка крепост. Правоъгълни крепостни кули подсилват отбраната на входа. Едната от тях е била и водохранилище. Каменна стълба водела бойците на кулата. Вишеград. Името е чисто славянско. То спада към топонимията на славяните за град, разположен на височина, и се среща както у нас в България, така и в Полша, Чехия, Словакия, Сърбия, Хърватска. Крепостта Вишеград.